Ама да видиш. Има. Хайде, отвори, бързи. Толкова малко такова, що пише го на помалко? Че е фам, нищо, отвори го друго. Кини, айде, кини. Що пише во сине там, мама? Александър. А? Що пише во сине? Кини, айде, все кини. Он те нема, горе гледаш. Донеси го малко. Донеси го малко. Само тръгни моята адресът. Толкова. Да ме мрази. Ночица дошъл. Да. Не дошъл ночица. Ние спием. Това е оригинал, бе. Що ти донал сините, добре? Топка. Кошерка. Това твърда е, Фаня. Кой? Леле, а шо е во друго, мами? Не, делам, аз дошъл нощ. Да. Тя го повода или по-клонно? Не поведа. Айде видиме сега шо има друго. Айде. Стефан. Покажи му на Стефан. Покажи му сина. Да му чакай малко. Покажи му. Кажи му на Стефан. Кажи му, речи, леле, види. Види, Стефан. Леле, Дедо Мраз, дошъл. Слава. И няма да видим таскал, че някой гледа. Не е така, оскивам. Има да е от страната негде, може како го пакувал, не знам. Има лепено страница. Книга, страх. Да, лепено е. Бе. Имам пълно в четок. Кое е, бе? Баламбразица. Баламбразица дошла. Затова женски поклони носи баламбразица. Како женски? Види траскалче. Но това е за мало дете. Ами баламбразица. Леле, траскалче. Леле. Дай видим Мърти му, покажи му. Види, Дедо Мраз, що ти дона. Затръски му мърти. Леле, бата, да. Това плавко останало. Дедо Мраз. Поло издана. Поводил бе? Поло? Леле, птен погодил и за Александър и за Стефан. Айде всякой Каде бе да се сина? облечеме и ке тръгна за кошерка. Дан. И жена в ремонт, там има кош. Там има кош. Може? И дам. Айде. Айде сега, кое ми тръгва? Чекай съм кабал. Бъди. Кати ти. Ау.